The days between master and disciples, the sublime in the human being, will be presented in Bulgarian, with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czechoslovak, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish and Thai. Религиозното потекло на Всемирното бяло братство е основано от Петър Константинов Дънов от България, познат също като учителят Бин Садуно през 1900 година. Учителят Дуно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко. В камъните, в растенията, във водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на Ахимса или ненасилие, учителят Бин Садуно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме посетеното учение на Всемирното бяло братство от извадки от лекция на учителя Бин Садуно, озаглавена "Възвишеното в човека". Възвишеното в човека. В живота трябва наука. Всички хора се спъват с това, което знаят. Детето се спъва с това, което знае, понеже това, което знае, трябва да се измени. То е за неговата възраст, а всяка възраст си има своето знание, своите възможности. Ето един прост пример. Викат ви на угощение. Вие най-първо се интересувате от яденето. Но не да се наситите, а дали яденето ще бъде вкусно или не. Вие се интересувате от външната страна на яденето, от вкуса, от маслото, за да ви направи едно външно удоволствие. Това е външно разбиране на угощението. И когато знаете нещо, то пак се интересувате от външната страна. Казвате, този е добър човек, а онзи е по-добър. Може ли да бъде някой по-добър? Ако е добър, добър е. Какво трябва да разбирате под думата добър и под думата по-добър и най-добър? Малко има от доброто, а другият има повече от доброто. Каква е разликата между добрия, по-добрия и най-добрия? Аналогично е и сравнението, този е хубав, онзи е по-хубав, а другият е най-хубав. За една дреха могат да кажат, че е хубава, по-хубава или най-хубава. Каква е разликата между хубавата, по-хубавата и най-хубавата дреха? Всеки един от вас би желал да носи най-хубавата дреха. Но след като носиш най-хубавата дреха, какво ще ти придаде тя? Все ще ти придаде нещо на ума ти. Това са сега само сравнение, за да дойдем до нещо по-съществено. Да кажем, че ви идвате в клас, за да научите нещо. И след като излезете, какво сте придобили? Да кажем, какво ще придобиете днес? Все ще придобиете нещо. Искате, не искате, ще придобиете. Все ще се напълните с нещо. Никой не може да остане празен. Празни работи няма. Ти казваш, че шишето е празно. Празно е от вода, но има въздух вътре. Каква е разликата между въздуха и водата? Водата е малко по-тежка, а въздухът е по-лек. Шишето е празно по отношение на водата, но пълно по отношение на въздуха. И да изпразните шишето от въздуха, пак ще има нещо в шишето, някое друго вещество. Кое е за вас най-същественото днес? Кое е онова същественото, което изменя вашето разположение?
Някои от вас сте неразположени и след това се изменя неразположението ви. Някому е криво. Защо? Слънцето грее така хубаво. Защо ви е криво? Някой ви е казал нещо, казал ви е някоя мисъл и тая мисъл не е нито камък, нито желязо, нито нещо остро да ви ободе, да ви нарани главата. И при все това вие сте неразположени. Видели сте нещо отдалеч и сте се оплашили. Питам, кои са причините? Кое е онова, което изменя вашето състояние? Казваме, Духът Божий работи в мен. Всичко това е верно. Право е, Духът все работи, а пък при това дойде една малка мисъл и забравим Господа и се измени нашето състояние. Дойде тъмнина и си казваш, кой знае дали този път, по който върви, е прав? Почваш да се съмняваш и да се колебаеш. Ние някой път искаме да се покажем, че знаем, както някой иска да покаже своята сила, като носи известен товар. Трябва да се избавим от заблуждения, да допуснем, че някой носи цял чувал със свещени книги на гърба си. Ти казваш, толкова много книги нося аз, вие какво сте видяли? А пък друг може да носи под своята мишница само една книга, но той отваря книгата, чете я и е научил нещо. А пък друг носи свещените книги, но не ги чете. Тогава, кое е по-хубаво? Кое е онова сега, което ви измъчва? Кое е онова, на което можете да разчитате? Все има нещо, на което разчитате. Та най-първо трябва да изучите уния две сили, които действуват в света, изменят състоянието на човека. Колективното съзнание на всички същества има сила да измени вашето съзнание и съзнанието на Бога, Духът на Бога, и Той управлява. Както вашето съзнание въздействува на всички същества, така и колективното съзнание на всички същества въздействува върху вас. И ако не разбирате този закон, ще се родят мъчнотии. Колективното съзнание на всички същества може да измени нашето съзнание и направлението на вашия път и да ви тикне в един път, който вие не искате. Когато си намирате път в един период на страдание, то по-напредналите същества и Бог ви спират и почват да ви запитват. Къде отивате? Вие казвате, да порасна и да стана голям, богат човек. Като пораснеш и станеш богат човек, какво от това? Ако едно същество е едно малко магаре и стане голямо магаре, каква е разликата? Малкото магаре господарят малко ще го товари, а пък голямото магаре ще го товари много. Ако ти имаш знание и знаеш защо ти е това знание, в какво положение ще се намериш? Ти имаш морал, любов и казваш, нека получа голямата любов, голямото вдъхновение. Аз имам сега малко вдъхновение. Като дойде голямото вдъхновение, тогава ще почна да работя. Питам, практично ли е да чакаш голямото вдъхновение? Каква е разликата между онзи, който много ви обича, и онзи, който малко ви обича? Ако вие не оцените Божията любов, какво сте разбрали? Тя е най-голямата любов. Всички вие очаквате някое вдъхновение, някоя голяма любов и прочее. Някои от вас сте почнали да губите това, което имате. Вие, обичните деца на Бога, сте се пригърбили от голямата любов на Бога. И всичките хора остаряват от голямата любов. И действително, хората от любовта остаряват. Любовта състарява хората. Тя донася тревоги. Че кой от вас, който се е влюбил, е видял щастливи дни? Родиш едно дете и постоянно тревоги. Да не му излезнат очите, да не го заболи корема, да успява в училището и прочее. Каква философия има в това? След това ще станеш религиозен човек. Ще почнеш да се безпокоиш. Какво е отношението на Господа към мене? Дали съм добър човек или не? Ами ако не мога да влеза в рая? Ами ако ме срещне някой дявол? Ако ме срещне някоя жена? Ако ме срещне един човек и ме хване за гушата? Че ако те срещне една жена, какво лошо има в това? Ти казваш, лоши са жените. Срещнете някой мъж, ти казваш, лоши са мъжете. Срещнете търговец,
Казваш, лоши са и търговците. Казваш за някого, да се пазиш от този човек. Той е цял дявол. Едно неразбиране има в света. В какво седи злото? Някой казва, аз сега не го разбирам, но в бъдеще ще го разбера. Ти в бъдеще няма да го разбираш. В бъдеще ще разбереш, че много работи не си разбирал. По този път, по който се върви, нищо не се разбира. Ти ще разбереш до известно време и после ще почне обратният процес. От сутринта, като изгрее слънцето, до обед, това е зенита на твоето разбиране. И после слънцето, като залезе, ти ще разбираш толкова, колкото и когато слънцето е изгрявало. Колкото е влязло, толкова е изтекло. При изгрева на слънцето, нещо от Божията любов е влязло в теб. Но като е залязло, слънцето пак е излязло навън. Вие не можете да задържите любовта. Всичката погрешка е, че вие искате да я задържите. Не можете. Светлината не можете да я задържите. Любовта не е нещо, което може да се задържи. Там се счупват главите на всички хора. Вие искате да задържите любовта. Искате да я примамите с нещо. С нищо не можете да я примамите. В писанието е казано, че единственото нещо, в което можете да привлечете вниманието на любовта, това е истината. За Бога се казва, че Той е възлюбил истината, която е в човека. Истината, това представлява нашата душа, това, което е излязло от Бога. Тая божествена частица, това, в което не можем да се изменим. Него Бог обича в нас, а пък другите неща, които сме натрупали наоколо, нашите дрехи, нашите къщи, нашето знание, като ги погледне Бог, Той ги гледа като забавление, като наши играчки. Те не важат за Него. Тези играчки Той ги оставя за наша сметка, а пък това, което го интересува, то е душата ни. Единственото нещо, което е ценно в човека, това е неговата душа. И ако вие не обръщате внимание на вашата душа, тогава на какво ще обърнете внимание? Ако вие не познавате своята душа, как ще познавате душата на другите хора? Ако вие не можете да обичате душата си, тогава как ще можете да обичате другите хора? Кое можете да обичате в другите хора? Душата им. А пък всичко друго, което обичате в човека, вие обичате дрехите му. Ако разглеждат сегашният свят, целият свят, съвременния строй, той от единия край до другия край е едно насилие. Мълчаливо насилие има навсякъде. Какво ще ми разправяте на мене? Насилие има не само между хората. Аз съм наблюдавал тревите. Някой ми каза, каква е хубава природата. Колко е красива зелената трева. Колко е велик Божият свят. Аз гледам с увеличително стъкло, с лупа. Две животинки. Как са се хванали за гушката. Едното от тях прегризва другото и обратното. Има мъчение там. Мъчат се, карат се, делят нещо. Има две дупки. Едното е на едната дупка, а другото на другата дупка. Малко е разстоянието между тях и се карат. Ние казваме, колко велик е направил Господ светът. Казваме, колко велико е направил Бог човека. Например, величието на човешкото лице. Къде е? Виждам, лицето му е потъмняло. Устата му са побледнели. Очите му са потъмнели. Къде е величието на човека? То е само в онзи момент, когато ти дойдеш в изпитание и не се поколебаеш при всичките мъчноти да остане нещо постоянно в тебе. Това е човека, а не това, което ти си мислиш. Когато дойдеш в някое голямо изпитание и не се разклатиш, това е ценното в човека. Не всички цветове, които са цъфнали, и плодове, които са вързали, но онзи плод, който остане, той е важният. Хиляди плодове може да има, но остават от тях няколко плода. Те са най-важни.
Всеки един от вас може да говори, че у хората има нещо лошо. Хубаво, съгласен съм. И аз съм на същото мнение. След като сме лоши, какво трябва да правим? Какво трябва да разбираме под думите лош човек? Определете ми сега вие, какво разбирате под лош човек? Конкретно да се каже, че да нямаме нужда от второ определение. Всеки човек, който не постъпва така, както ние мислим, той е лош човек. Вървя си аз по пътя. Този човек ме блъска и аз казвам, че той е лош човек. Ако той се отбие наляво или надясно, аз го мисля за добър. И вие можете да бъдете лоши за него, и той може да бъде лош за вас. Кой човек е добър? Всеки човек, който мисли както нас и върши това, което ние искаме, той е добър човек. Това е поне практическата мъдрост в света. Това е морала сега. Хората говорят за един морал, а пък постъпват по друг морал. Благодарим ви за приятната компания днес на Между учителя и учениците. Присъединете се и следващата сряда за втората част на Възвишеното в човека. А сега, моля, останете с Supreme Master Television за светът на животните, нашите събратя, което следва веднага след важните новини. Довиждане за сега и Бог да ви благослови! Thank you for your cheerful company today for Between Master and Disciples. Join us again next Wednesday for part 2 of The Sublime of the Human Being. Now, please stay tuned to Supreme Master Television for Animal World, Our Co-Inhabitants, coming up next right after noteworthy news. Farewell and God bless for now. For more details, please visit www.suprememastertv.com/BMD.